Здравейте, приятели! Радвам се, че отново сме заедно в новото издание на видеоурока по физическо възпитание и спорт. Ще направим едно занимание с топка. Аз съм взел една тук донапреена. По принцип, удобно ще бъде топката да е малка, за да може да се хваща от учениците. Друго, какво ще ни трябва? Една постелка, един стол и един съд, тук, който ще го използваме за цел, така че може кофа, легенче или кой каквото има у дома. Оставяме за момента топката, първо трябва да загреем, след което ще работим малко за ловкост. Първо, с общо развиващите упражнения, започваме от горе надолу. Знаете, първо наклони с врата, напред-назад, наляво и надясно. С мен започни. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, последно, четири. Започваме с кръгове, малко по-интензивно. Първо започваме в дясно и след това в ляво. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Хубаво да загреем и раменете, кръгове с рамене. Показвам. Раз, два, три, четири. След това назад. Раз, два, три, четири. С мен започни. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Разтърсваме ръцете пред гърди, свити в лагерните стави. Започваме кръгове от раменната става, показвам. Първо назад, раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. С мен започни назад. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Хубаво да загреем сега и лакетите да стави. Кръгове, ръцете в ниското положение стоиш, ръцете страни пред тялото, леко свити в лактите. Започваме кръгове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. След започни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навътре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Двете ръце навънка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Разтърсваме. Започваме сега. Въртеливи движения в ляво и дясно от кръста, изходно положение, разкрачи стоиш, ръцете пред гърди, свити в лакти. Започваме първо на дясно. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, последно, четири. В изходно положение, разкрачи стоиш, наклони, напред, назад, дясно и в ляво. Ръцете на таза. Започваме. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, следно, четири.
запазвам изходното положение, така че стоиш малко по-широко от раменете и започваме кръгове от кръста, хубаво. Първо надясно, след това наляво. С нея започни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатъчно, разтръскваме. Сега изходно положение, широк разкрачен стоеш, наклони към единия, към другия крак, средата и горе. Показвам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сме започни към десния крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, последно 8. Така разтръскваме. Сега започваме кръгове с един и с другия крак. Показвам първо навън, след това навътре с леко бягане. Изнасяме навън хубаво движението от тазобедрената става. След мен започни. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега същото упражнение, само че изнасяме първо кръка назад и след това навън. Хубаво да направим един кръг и коляното да оформи един полукръг. С мен започни, може леко да бягаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, последно 8, това е. Сега продължаваме подскоци с изнасяне на десетния ляв крак, свит в коляно, напред и страни, показвам. 1, 2, 1, 2, 1, 2. С мен започни първо с левия крак. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, последно 2. Разтръскваме, след това другия крак. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, последно 2. Достатъчно. Хубаво да загрее сега и коленете. Първо кръгове в едната посока, след това в другата. Ще завършим с разнопосочни кръгове. Първо започваме надясно. 1, 2, 3, 4. След това на друга страна. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега вземем малко по-широка, по-широк изходен на стоеш, на широчината на раменете и започваме разнопосочени кръгове. Първо навътре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, последно 8. Така. Сега изходно положение. Широк разкрачен стоеш. Започваме напади в дясно и в ляво. Показвам. 1, 2, 3, 4. С мен започни. 1, 2,
три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, последно, четири. Така. Малко да раздвижим и глезените кръгове навън и навътре. С единия крак, първо навън. Раз, два, три, четири. Навътре. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, последно, осем. Другия крак, сменяваме. Навън. Раз, два, три, четири, навътре. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Раз, два, последно, четири. Така, изходно положение стоеш. Ръцете над глава, изпънати прави сплетени пръсти. Вдигане на пръсти, да допуснем колкото се може се едно тавана. Колкото се може по-нагоре и по-нависоко. Вдигаме се на първи пръсти и задържаме. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Последно, два. Разтъскваме. Хубаво. Сега взимаме топката и днес в днешното издание, както казах още в самото начало, ще поработим малко за ловкост. Затова е най-удачно да се използва уред. Тук в случая е една донапрена топка. Взимаме топката и започваме подхвърляне от лява и от дясна към лява ръка и след това ловим. Раз, два, раз, два. С мен започни. Раз, два, раз, два, раз, два, последно, два. Сега, взимаме топката с едната ръка, обикновено дясната, другата ръка права пред тялото, хвърляме от външната страна и ловим. С мен започни. Ето го, не самото упражнение. Раз, два. С мен започни. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Последно, два. Сменяваме сега с другата ръка. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Последно, два. Достатъчно. Така, продължаваме упражненията с топка. Взимаме я и започваме кръгове около тялото с прехвърляне. Ето това нещо. Първо започваме на едната посока. С мен започни. Раз, два, раз, два. По-бързо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Последно, два. Сега започваме на друга страна. Раз, два, хоп, хоп, хоп. Раз, по-бързо. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Последно, два. Така, достатъчно. Браво на всички. Сега, следващото упражнение ще бъде провиране на топката между ръката, в ляво и в дясно, с наклон. Показвам следващото упражнение. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. С мен започни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Бързо! Хоп, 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 хоп. Последно, два. Достатъчно. Разтъркваме. Сега взимаме топката и подхвърляме леко. Пляскаме един път с ръце и ловим. Показваме. С мен започни. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Последно, два. Усложняваме го малко, хвърляме топката и ловиме с
с ръце, но пляскаме вече два пъти. Два. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Достатъчно. И последно, хвърляме топката, пляскаме три пъти този път и след това отново уловим. Показвам. Три пъти трябва да бъдем по-бързи тук вече, за да може да се получи упражнението и топката да не ни изненада. Сме започни. Раз, два, хайде, хоп! Достатъчно. Така, разтръскваме. И следващото упражнение, което ще направим с топка. Взимаме една кофа или легенче, която ще използваме за цел. Слагаме я колкото се може по-далече от пространството, което имаме у дома. В случая аз тук до стената. Отиваме максимално колкото се може в страни. И следващото упражнение. Хвърлям топката в стената, лува, обръщам се, хвърлям, отново се обръщам и след това стреляме в целта. Който не може да използва стената, имитира хвърляне, след това се обръща и тогава стреля. Аз за случая тук мога да ползвам стената като партньор и след това мога да хвърля топката. С мен започни. Хвърляме, ловиме, обръщаме се. Хвърляме, ловиме, обръщаме се. И стреляме. Взимаме по най-бързия начин. Идваме пак на изходна позиция. С мен започни. Раз. Два. Стреляме. Браво. Идваме пак тук. Раз. Два. Обръщаме се. Този път нямам късмет. Оп, обръщаме се. Този път оцелих. Взимаме по най-бързи начин. Мяткаме стената. Обръщаме се. Оп, ловиме. И стреляме. Още веднъж. Взимаме. Обръщаме се. Връщаме се и стреляме. Може да използваме стената като баскетболен кош. Взимаме по най-бързия начин. Връщаме се. И стреляме. Достатъчно. Така мисля, че това беше така едно интересно упражнение за ловкост, за координация. Достатъчно. Следващото упражнение, което ще направим, лягаме на земята, близо до стената, с свити крака в коленете, топката в ръце, изправяме се, удряме стената, ловиме. Това е следващото упражнение. С мен започни. Раз. Два. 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 Последно. Два. Достатъчно. Преминаваме към следващото упражнение. Изходно положение. Седеш, слагаме целта близо до краката, които са леко свити. Слагаме топката на двата крака. Лягаме назад, изстрелваме с крака, ловим, изправяме се и вкарваме кош. Хайде, с мен започни. Раз,
два. Взимаме по най-бързи начин. Раз, два. Раз, два. Раз, два. По-бързо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Последно. Кош, два. Браво на всички, които го направиха и които се постараха, разбира се, в днешното занимание по физическо възпитание и спорт в домашни условия. Така, изправяме се и взимаме топката. Следващото упражнение, което ще направим, трябва обаче да бъдем внимателни. Върваме на топката отпред с двете ръце и ловим отзад. Тук идеята е да си представим мислено траекторията на топката, как пада, за да може да сложим отзад ръцете и да я хванем. С мен започни, разбира се, нормално е да се допускат грешки като всяко начало, така че не се притеснявайте, ако изпуснете топката и внимавайте, разбира се, вкъщи да не щупим нещо от витрината, нещо, което е чупливо, пък може да се наради, така че бъдете внимателни. С мен започни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, два, раз, два, последно, два. Може и направи впечатление, че когато топката ми идва по-напред, правя крачка напред, за да мога да я хвана. Тук вече всеки трябва сам да усети самото упражнение. Когато я хвърлиме правилно, я хващаме отзад лесно. Но когато идва топката малко по-напред, трябва да се преместим с тялото своевременно, така да се приспособим към променящата среда спрямо зададената задача. Именно това е едно от качествата, което най-трудно се развива, ловкостта, и то е комплексно и до известна степен и до голяма степен зависи от останалите качества на човешкия организъм. Така, следващото упражнение, което ще направим, ще бъде, слагаме един стол срещу нас, си подготвим, лягаме срещу стола, краката на седалката, топката в ръце, взимаме я. Искам положение е лек, по който съм го направил. Краката под бедриците на стола. И започваме. Ръцете изпълнени с топка в ръка. Изправяне, свиване, работим за корем. Поставяме топката на стола и след това лягаме. Отново и повтаряме упражнението, за да вземем топката. Ето. Така. С мен започни. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, последно, осем. Справяме се. Следващото упражнение, което ще направим, ще бъде отново с топка. То ще бъде, върнам топката в едната стена, която ползвам за партньор, ловя, тичам в другата стена, ударям топката в стената.
Ако не може да използвате стената, имитирате само хвърляне, обръщате се, имитирате хвърляне и ловите, може и във въздуха. Хвърляте във въздуха, ловите, идвате тук, ловите и се обръщате по най-бързия начин. С мен започни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, последно, два. Така достатъчно. Сега имаме, може би, време за още едно упражнение, което ще направим. А то ще бъде отново с хвърляне в цел. Слагаме целта, колкото се може по-далече в помещението, което използваме. Така. Заставаме колкото се може по-далече с гръб към целта, към самия кош в случая. Първо, клякаме, хвърляме топката, обръщаме се и стреляме. С мен започни. Клякаме, хвърляме, ловиме, обръщаме се и стреляме. Взимаме по най-бързия начин топката и отново. Клякаме, хвърляме, ловиме и стреляме. Взимаме пак. Клякаме, хвърляме и стреляме. Клякаме, хвърляме на страната, ловиме и стреляме. Клякаме, ловиме. И що? Продължаваме. Клякаме. Връщаме се, стреляме и последно, по-бързо, клякаме, хвърляме, връщаме се и стреляме. Достатъчно. Разтърсваме. Дишаме. Забравих да ви кажа, че когато така правим упражнението, е хубаво да проветрим самото помещение, за да има повече кислород. Тук в случая аз съм отворил леко прозореца, за да може да дишаме чист въздух. Сега, за завършик на нашия урок, ще направим няколко дихателни упражнения. Първо, вземаме разкрачен стоеж, поемаме въздух през носа и изпускаме през устата, като помагаме и с ръцете, хубаво да напълним гърдния кош с кислород и след това надолу и дишаме. Така. Хубаво сега да разтегнем мускулатурата. Разкрачен стоеж. Задържаме до лека болка. Можем да пипнем и другия крак. Задържаме 2-3 секунди. Хубаво. Разтягаме, след това преминаваме, прехвърляме тежестта към другия крак. Задържаме 2-3 секунди. Изправяме се. Дишаме. Включваме ръцете. Хубаво да напълним бедро с кислород. Разтръскваме, сега хващаме под бедрицата, хубаво четириглавен мускул. Бедрен да го разтегнем. Задържаме 4-5 секунди. До лека болка. Пускаме, разтърсваме към другия крак. Задържаме. Всеки може да брои до 5-6 секунди.
разтърсваме, след това сменяваме пак. Пускаме, задържаме пак. Пускаме сега. Хващаме стъпалото и дърпаме към таза отпред. Задържаме. Едно, две, три, четири, пет, шест. Пускаме, разтърсваме към другия крак. Едно, две, три, четири, пет, шест. Пускаме и разтърсваме. Така, хубаво. Сега лягаме, по-скоро сядаме на земята. Един крак напред, другия свит в коляното, прибран отзад петата до таза, наклони напред. Раз, два, три, четири, пет, шест. Смяна. Тук да образуваме прав ъгъл, виждате. Хубаво да се разтегли четириглавия бедрен мускул. Същевременно да разтегнем и мускулатурата на кръка отпред. Хубаво наклон напред. Раз, два, три, четири. Кой колкото може, разбира се, до лека болка. Така. След това разтърсваме леко. Правим опора назад. Виждате как съм го направил. Разтърсваме леко мускулатурата. Изправяме се отново. Хоп. Разтърсваме. Сега леко напред. Към напът с десен крак, с ляв крак, само че пред тялото. Хубаво. Задържаме. Едно, две, три, четири, пет. Смяна. Раз, два, три, четири, пет. Достатъчно. Така да почувствате лека болка при разтягането от вътрешната част на бедрата, за да може мускулатурата да бъде подготвена за следващо натоварване и при него, разбира се, да не се стига до някакви травми. Продължаваме да разтърсваме хубаво ръцете. Това, уважаеми приятели, беше всичко в днешното занимание по физическо възпитание и спорт в домашни условия. Надявам се, че самото занимание ви е било интересно. Радвам се, че бяхме заедно и този път. За следващи занимания по физическо възпитание и спорт, може да се абонирате за моя YouTube канал в интернет пространството ValSport. Така че очаквам ви до следващия път и бъдете здрави!